Здравейте всички, аз съм Лиза. Добре дошли в модул създаване на проекти за кулинарен туризъм. Аз работя в Марсилия, в Лекарбуратур, която е асоциация, помагаща на хората да стартират своите бизнеси. И така, ние ги подкрепяме всеки ден да правят това и стартирахме преди 2 години. Първият инкубатор в кулинарния сектор – Food Cup. Ето защо съм тук днес, за да говорим с вас за стартиране на бизнес в кулинарния туризъм. Така че ако сте тук, може би това е, защото сте запалени по храната и искате да направите нещо с нея. Създайте ресторант, може би отворете закусвалня или имайте камион за храна. Трябва да знаете, че ще има много стъпки и е истинско приключение. Ще бъдете HR менеджер, продавач, ще трябва да се справите с комуникацията, социалните медии, логистиката, доставките и други. Ще има много работни места и искам да говоря с вас за това и да ви дам много съвети, които да ви помогнат. Така че преди всичко, за да анализирате вашия пазар, ви предлагам да използвате анализа PESTEL. Това е много добър инструмент, който ви помага да откриете всички външни фактори, които могат да повлияят на вашия бизнес. Например, в политиката всичко опира до това как и до каква степен правителството се намесва в икономиката. Това може да включва правителствена политика, политическа стабилност или нестабилност на отвърдоморските пазари. На отвъд морските пазари, външна търговия, търговска политика, данъци, политическо ниво, трудово право и така нататък. Да ви дам пример. След COVID ситуацията във Франция, средната заплата за заплати в кулинарният сектор се е увеличила и това е наистина важен фактор, който трябва да вземете предвид във вашия бизнес. Вторият е за икономиката. Факторите за икономиката оказват значително влияние върху това как една организация прави бизнес и също колко печеливша е тя. Факторите включват икономически растеж, лихвени проценти, обменни курсове, инфлация, разполагаем доход на потребителите и бизнеса и скоро. Тези фактори могат да бъдат допълнително разбити на макроекономически и микроекономически фактори. За да ви дам пример за икономиката, същата ситуация след COVID във Франция, имахме луда инфлация за цената на петрола. Така че в сектора на готвенето това наистина е огромен проблем и трябва да сте наясно с този вид информация. След това имате всичко за социалния контекст, известен също като социални културни фактори. Има области, които включват споделените вярвания и нагласи на населението. Тези фактори включват нарастване на населението, разпределение по възраст, здравословно съзнание, носител нагласи и така нататък. За да ви дам пример, за това в кулинарния сектор забелязвахме, че за да изберем нашите ресторанти, сега използваме социални медии. Това е нова тенденция. Проверяваме изгледите, проверяваме снимките в Instagram. Това наистина е нов начин да изберете своя ресторант. Също така хората във Франция вече не са наистина привлечени от нездравословната храна, като имаме в предвид, че здравословната храна, веганската храна става много известна. Всички тези тенденции са наистина важни, за да познаваме пазара си, да се вписваме в него. Да бъдем креативни и да го вземем предвид във вашия бизнес. Тогава
Имаме технологията. Всички знаем колко бързо се променя технологичния пейзаж и как това се отразява на начина, по който предлагаме продуктите си на пазара. Технологичните фактори влияят, маркетинг и управлението по три различни начина. Нови начини за производство на стоки и услуги. По време на ситуацията с COVID винаги е един и същ пример, но е добър. Виждали сме много ресторанти, които кликват и събират. Това е нов начин за доставяне на храна. Така че е наистина важно да го имаме. Може да го има, ако ситуацията го изисква. Начин на обработка на стоки и услуги, начин на разпространението им и начин на комуникацията по тях. За пример, винаги вземам ситуацията с COVID, защото смятам, че имаше много въздействия върху този сектор тези години. Дигитализацията на пазара е огромна. Например, да резервирате маса, да направите плащане, да проверите паричния си. Поток до проверка на службите за човешки ресурси. Много инструменти съществуват сега и могат да улеснят работата ви. Тогава факторите на околната среда са все по-важни поради нарастващият недостиг на суровини, замърсяване и развитие на етиката. Все повече потребители са наистина наясно с това. Те искат да купуват продукти с добър произход, с етичен произход и ако е възможно от устойчив начин, от устойчив източник. Можем да вземем за пример значението на отпадъците. Днес във Франция пластмасовите сламки и пластмасовите опаковки вече не са разрешени. Това са добри новини и потребителите обръщат внимание на това и как ресторантите рециклират тяхната храна и тяхното производство. Последното е за закона. Правните фактори включват здраве и безопасност, равни възможности, рекламни стандарти, потребителски права и закони, етикиране на продукти и безопасност на продуктите. Ясно е, че компаниите трябва да знаят какво е и какво не е законно, за да търгуват успешно. Ако една организация търгува в световен мащаб, това става много трудна област за справяне с всяка държава. Има свой собствен набор от правила и разпоредби. Примерът, който мога да дам, е за хигиената и правилата за сигурност във Франция. Имате много процеси на почистване, производствени процеси и те могат да се развиват бързо, така че трябва да сте наясно и да го проверявате, да имате много информация, защото има някои рискове и можете да извършите външен одит, така че трябва да проверите това. За да завършите най-новата версия на инструментите PESTEL E, включете последното Е за етичен. Включва етични принципи, морални или етични проблеми, които могат да възникнат в бизнеса, т.е. счита неща като справедлива търговия, актове на робство и детски труд, както и корпоративна социална отговорност. Когато даден бизнес допринася за местни или обществени цели, като доброволчество или участие в филантропични или благотворителни дейности, това последно е наистина важно днес. И така, в заключение, този инструмент е много полезен. Това е първото нещо, което трябва да направите, за да създадете своя бизнес и анализирате пазара си.
За да направите това, трябва да проверите много изследвания, имате много данни и можете да изградите мрежа заедно с тази информация, например в Le Carburateur. Нашата роля също е да ви помогнем да направите това и да ви дадем информация за него. Може би във вашата страна има подобни асоциации, които могат да помогнат. Втората стъпка е да определите своята кулинарна идентичност. Наистина е важно, имате да го прецизираме. Наистина е важно, ще ви помогне да общувате за това с всички ваши заинтересовани страни, финансови доставчици, клиенти и така нататък, което е наистина важно. Така че използвайте креативността си, определете своите ястия и менюта, какво обичате да правите в готвенето, тип кухня, вид употреба на продукта, местен, сезонен, рядък, може би вегетариански и така нататък. Помислете за ценностите си. Защо правите това? Защо готвим? Какво искаме да намерим в чинията си? Нулеви отпадъци, веган, екоотговорност, велоризиране на местната култура, може би. Тогава вашата кулинарна идентичност включва и качеството на обслужване и атмосферата във вашия ресторант. Например, помислете за музиката, пространството. Речника си също, връзката с вашия клиент. Например, помислете за музиката, пространството, речника си. Връзката с вашия клиент е наистина важна в кулинарният и туристическият бизнес и в целият сектор на услугите. Наистина е важно да създадете истинско изживяване, а не само да продавате храна. Трябва да помислите за графичната харта и декорация, която помага да определите себе си в допълнение към вашето кулинарно предложение. Изберете цветовете, изберете също така името. Е много важно. Трябва да е ясно, трябва да е закачливо. Всички тези артикули ви помагат да определите вашата кулинарна идентичност и да бъдете различни от останалите. Трета стъпка е съществена. Става въпрос за познаване на вашите конкуренти и трябва да знаете всичко за тях. Тяхната цена, техният начин на продажба, тяхната комуникационна стратегия, техните цели, храната им, която искат да продадат, мястото им и така нататък. Има три вида конкуренти. Първият тип са преките конкуренти. Със същите цели, предлагащи същите услуги на същата територия като вас. Примерът е съседният ресторант, който предлага веганска храна. Ако продавате веганска храна, вторият тип са второстепенните конкуренти. Различни предложения за различни клиенти, но на същата територия като вас, например бързо хранене, което предлага нездравословна храна. Така е много различно от вас, защото взимаме примера, че вие продавате веганска храна. И така, нездравословната храна може да бъде втори конкурент за вас. Последният е състезателите за заместване, а не предлагане на същите услуги, но на същите клиенти на същата територия като вас, като пекарна или супермаркет с здравословна храна.
здравословни сандвичи, например. Така че, моля, проверете всички тези конкуренти, ще ви помогне много. Искам да добавя нещо. Можете да използвате инструмента за конкурентно картографиране. Това е начин за картографиране на вашите конкуренти и вашите концепции на карта с две избрани фактори. С два избрани фактора. Факторите, които са важни за вашия бизнес и за вашата концепция. Може да е цената, може би отговорността, може би опитът или факторите, които са важни за вашия бизнес и в който трябва да сте различни и да правите разликата. От вашите конкуренти. Когато всичко това е направено, трябва да дефинирате целта си. Така че два начина да го започнете. Първият е да се направи качествено проучване. Който анализира прецизно поведението на потенциалните клиенти. Съветвам ви да изберете 5 души и отделете време като 15 или 20 минути с тях индивидуално и им задайте много въпроси относно поведението им, навиците им в храната, къде ходят на ресторант. Местна храна ли предпочитат или бързо хранене, всичките техни навици. За цената, функционалностите, услугите и вие също трябва да ги попитате за тяхната възраст, пол, работа и опит при ходене на ресторант. Съветвам ви да направите и количествено изследване, за да анализирате основните тенденции. Проверете хипотезата с по-голям брой хора, може би 100 души и задайте затворените въпроси. Вашата възраст, ходиш ли на ресторант, три пъти седмично, да, не, съгласен ли сте да похарчите 10 евро за менюто си на обяд, да, не. Ще ядете ли на място или за вкъщи, вземете или седнете. И всички тези данни с качествено и количествено проучване ви помагат да определите целта си. За да завършите дефиницията на вашата цел, ще определите своя типичен клиент. Името е вашата персона, възрастта, семейното положение, името, професионалната ситуация, приходите, място на живот, интереси, ниво на дигитализация. Хората наистина ли са в Instagram, Pinterest или не са в социалните мрежи? Също така трябва да прецизирате житейските навици, неговите очаквания, проблемите, целите в живота и всичко за потребителските навици. Бюджети, процес на закупуване и бариери пред покупката. Когато имате своята персона, вие имате своя типичен клиент и ще създадете цялата си стратегия, вашата маркетингова стратегия, за да привлечете този типичен клиент. Във вашия ресторант или във вашия бизнес. Тогава ви съветвам да направите SWOT анализ за собствената си ситуация. Трябва да отговорите на тези вътрешни фактори.
вашите сили, вашите слабости и външни фактори, възможностите на пазара и заплахите за пазара. Засилите във вашите вътрешни фактори. Трябва да изброите какви са предимствата на вашата компания и вашия бизнес. Какво прави вашият бизнес различен? Какво правиш? Справяш ли се по-добре от всеки друг? Какви са вашите собствени и уникални аргументи за продажба относно слабостите? Кои области може да подобрите? Например, финансовото управление или човешките ресурси, менеджмент, или може би искате да правите нещо в кулинарния бизнес, но не го готвите. Може би имате идея, но не готвите, трябва да наемете някой, който може да готви за вашия ресторант или вашата бърза храна или вашата концепция. Слабостите са за това какво липсва във вашата компания, с какво вашите конкуренти се справят по-добре от вас. Тогава външните фактори. Възможностите се отнасят до промени в технологиите, политиките и социалните модели. Това може да бъде възможност за растеж на компанията. За да ви дам пример, възможността може да бъде тенденция, навик или потребителска тенденция. Здравословната храна е добре известна и наистина в крак с модата, така че ако правите бизнес в тази област, това е възможност за вас на пазара. За заплахата, кои области може да подобрите, които липсват на пазара? Ако сте първият, който е създал своята концепция, трябва да запитате ако има търсене, да не се създава концепция, която никой не иска да купи. Или нещо подобно. Това е SWOT анализът и е страхотен инструмент за анализ на вашата ситуация и пазара. За да се позиционирате на пазара и да вземете решение за вашата стратегия, съветвам ви да използвате маркетинговият микс, наричан още 5P. И всички категории са следните. Продуктът се отнася до стоките или услугите, които предлагате на клиентите. Какво има нужда? Отговаря ли този продукт? Какво разочарование адресира? Какво го прави толкова привлекателен за клиентите? Работете върху това. Върху вашия продукт можете да разработите вашата добавена стойност, вашата опаковка, вашите цветове, вашата гаранция, вашето обслужване на клиенти, вашето преживяване, вашето меню, вашата храна, качеството на вашата храна, всичко за вашия продукт и опита от него. Втората категория е цената, така че това е нещото, което клиентите плащат за вашия продукт или услуга. Той взима предвид производствените разходи и каква е стойността на продукта или услугата за клиентите, как тази цена се сравнява с тези на конкурентите. Относно стратегията за ценообразуване, може да разработите различни фактори, пазар, обем, свързани услуги, плащане, кредити, отстъпки, цена на дистрибуторите, цена за крайния потребител, психологическо въздействие и други. Третата категория на маркетинговия микс е промоцията. Ето как получавате дума навън. Ще разпространите новината за своя продукт или услуга до целевия си клиент. Това включва реклама, връзки с обществеността,
и промоционални стратегии. Може да работите със социалните мрежи, видео, може би сътрудничество между две марки или с известен готвач за вашата концепция. Тогава категорията на персонала е очевидно важна в реставрацията и кулинарни и туристическите сектори. Персоналът представлява необходимостта от правилното функциониране на работата на услугата, какъв тип договори трябва да изберете, колко души са ви необходими за да извършите услугите, обяда, обслужването през нощта и така нататък. Последното пи е мястото, разпределението. То се отнася до това как и къде вашите клиенти ще търсят вашия продукт или услуга, може би на уебсайт, може би на улиците, на пазара, ресторанти. Всички тези показатели ви помагат да определите своята стратегия и да позиционирате офертата си. Маркетинговият микс е свързан с маркетинговата стратегия. Не забравяйте за бъдещия финансов баланс. Трябва да знаете вашите разходи, цената на материалите, необходими за вашата дейност, найми, свързани с цени. Заплата и други. И приходите, продажба на вашия продукт и услуги. Финансовата част е наистина важна, а да станеш предприемач означава, че трябва да проверите финансовия паричен поток и вашите разходи, вашите приходи. В цената ще поставите всичките си разходи, като човешки ресурси, комуникация, допълнителни разходи. Не забравяйте за това, че е сега. След като направихме целият маркетинг, идеята на проекта, маркетинговата стратегия, трябва да помислите как ще финансирате своя проект. Вашата инвестиция, покупката на оборудване, наемане или закупуване на посещения, помещения, ще трябва да убедите, че вашия проект е най-добрият и трябва да бъде избран, да бъде финансиран от банки и всички финансови участници. Колко е важно да сте дефинирали добре проекта си преди и да знаете как да комуникирате. Бъдете наистина прецизни, отделете много време за изпълнение на стратегията си. Това никога няма да е загуба на време, така че имайте много възможности за избор. Ваши собствени средства, заеми, индивидуална подкрепа, награди, сътрудничество, набиране на средства. Цялата тази информация се предоставя в залата на търговията, така че можете да го проверите. Страните имат различни системи за подпомагане на предприемачеството. Във Франция може да е различно, отколкото във вашата страна, но чукайте на всички врати. Накрая изберете правната си структура. Дефиниране на вашия проект предварително. То е много важно, за да знаете коя правна структура на вашата компания ще взема. Зависи и от държавата, в която развивате бизнеса си. Още веднъж търговската камара ще може да ви даде най-подходящата информация за това. Или местните бизнес асоциации трябва да помогнат да намерите цялата тази информация. Трябва да продължите с административните стъпки, за да създадете компания. Същото може да бъде наистина различно, по-лесно в някои страни, отколкото в други.
така че вземете цялата информация и бъдете подкрепени, защото може да е дълго. И накрая трябва да наемете своя персонал, което е наистина важно. Стъпка. Дори ако сте свършили цялата тази работа по маркетинговата стратегия. Не забравяйте да вземете предвид развитието на пазара, за да се възстановите. Ако ситуацията е сложна, примерът с епидемията от COVID е добър, или украинската война. Много ситуации са сложни сега и това ще се случи отново в бъдещето. С епидемията от COVID видяхме важността на цифровизацията. Храната се яде и от очите. Instagram е от съществено значение. Изживяването на клиентите е високо ценено и отзивите в интернет са много. Популярни. Разпределението е променено. Цената на маслото е реална. Е реално много по-високо. Накратко това. Накратко трябва постоянно да проверявате тази информация и за пазара. Мога да ви дам някои уебсайтове, които могат да ви помогнат да упростите работата си. Това е independent.io или stockmarket.com във Франция. Ще ви даде много съвети, много инструменти за дигиталните инструменти, за правната информация и така нататък. Последният съвет от този модул е да изградите мрежа в предприемаческата. Предприемаческият сектор, в кулинарният сектор, туристическият сектор. Когато създавате бизнес, сложно е да си сам. Така че вървете, запознайте се с много хора. Благодарим на всички, че гледахте този модул за създаване на проекти. За кулинарен туризъм. Надявам се, че ще ви помогне. Ако искате да стартирате своя бизнес в този сектор в Марсилия, заповядайте в карбуратор. Чао, чао!